При една биолеха с лук, която е много заплевена и плевелите трябва да се отстранят ръчно. Ето вижте с колко мъка, с колко труд трябва да се внимава, така че стръкчетата лук да си остават непокътнати, а тревата да бъде оскубана. Това се прави, когато почвата е влажна, за да може плевелите да се изкубват заедно с корените. И тук всичко фактически е в ръцете и знанията на работничката, която се е заела с тази тежка задача. Ето за колко време успяваме да прочистиме лехата. И колко е трудоемка отглеждането на биопродукция. Виждате маркучите за капковото напояване и виждате оплевената леха, а от другата страна виждате плевелите и как лукът почти не се забелязва, но маркучите за напояване вече се отколяват там, където плевелите са почистени. Плевенето работничката събира в ръцете си плевели и ги изхвърля отстрани на лехата, така че те да могат да изсъхнат и евентуално да изгният, за да се превърнат едва ли не в тор.